Госпожо Белеганска, кои дестинации са във вашия фокус през тази година и ще предложите на българските туристи? През тази година традиционно предлагаме нашите програми за Турция, които независимо, че не са нови, са изключително интересни. На щанда ни тази година участват чисто нови хотели, които ще отворят врати май месец, предстоящия сезон. Хотелите от Анталия, Royal Atlantis Icon, Палемон, Sea Hotels. Тук са нашите партньори от Кошада, са с нашите ексклюзивни хотели Гранд Билиш. Също хотели от Памуккале, които предлагат много успешна новогодишна гала програма, която имахме миналата година, а тази година ще бъде още по-добра. Нашите партньори от Мармарис и Фетие, като тук са и нашите специални гости от хотелите Liberty Fabey и Liberty Sigma, които ще имат и специална презентация. С тях имаме договорени специални цени. За определени дати ще имаме и автобуси до Фетие, които ще имат възможността да превозят нашите туристи точно до хотелите, които са си избрали. Тоест от тази година отново Турция ще си бъде традиционна с голям интерес от страна на българите. Абсолютно, Турция винаги е била и за мен ще бъде традиционно с най-голям интерес и с най-добро съотношение, което се предлага от страна на цена-качество. Кои са другите дестинации, към които в момента пътуват най-много българите? Друга дестинация, която ние направихме наша авторска програма и е много интересна, нова дестинация, мога да кажа, за България, това е дестинацията Катар. Катар е по-интересен от Дубай, защото е по-различен. Има същите новости и сгради от бъдещето като Дубай, но в същото време е запазил своята идентичност и своя стар стил. Да, има го този арабски елемент. Има го този арабски елемент, има го това спокойствие. Не случайно Катар е втората най-сигурна държава в света. Спокойствие и усмивки. Там предлагате и нещо уникално с Формула 1. Там предлагаме, Формула 1, което програма, те много наблягат на спортните мероприятия, защото в момента искат да развият много и туризма. В февруари месец имахме програма, която пък беше свързана с тенис състезания и световните лидери в тенис първенството можеха да бъдат наблюдавани за билети от по 50 евро, което за европейски състезания е немислимо. Сега пък същото е за Формула 1. Формула 1 миналата година направихме много успешна програма и сега предстои ноември месец. Отново имаме този път няколко програми с 4 нощувки, с 5 нощувки, с 7 нощувки, съответно и възможност, когато е семейство и нежната половинка не желае да посещава формулата, за нея сме приготвили екскурзионна програма, докато силните половинки се наслаждават на самото състезание. Към екзотичните дестинации какъв е интерес? Към екзотичните дестинации интересът също е много голям и постоянно нараства и нараства. Кои са така най-популярните в момента? Най-популярните в момента са Сингапур. Голям интерес има към Сингапур. Имаме план да пуснем там същата програма и за Формула 1, защото и Формула 1 ще има кръг и в Сингапур. Така че това предвиждаме да направим като програма. Доминикана, Малдиви, традиционно се търсят много, но все по-голям интерес има към тях.